Биоземеделието е отправна точка за смекчаване на климатичните промени. Биоземеделието осигурява чиста храна и съхранена природа, защита на биоразнообразието и почвите. В фокуса на новата ОСП е по-засилена подкрепа на биоземеделието чрез насърчаване на потреблението, увеличаване на производството, подобряване на устойчивостта. Биоземеделието може да промени Европа. Ще се радвам повечето от хората и в България най-вече не е да сме консуматори, а да сме производители на качествена храна. Биото за мен е смисъл на живота, ако мога така да го кажа, защото това е за нашите деца, за бъдещето начин да продължим напред.